Няма опасност промяната в кодекса на труда и връщането на инициативата за пенсионирането на учители, на директорите, да доведе до дефицит на преподаватели, смята Мариана Пенчева. В момента не липсват подготвени от висшите училища специалисти и то по всички търсени предмети, но липсва желанието на много от тях, предимно млади хора, да влязат в училище. Условията в учебните заведения са трудни, стресови, а ниското заплащане, което е съизмеримо с професии със завършено само средно или основно образование, е непреодолима бариера. След промяна преди, ако се не лъжа, минаха вече 4 години на кодекса на труда, работодателя нямаше възможност за инициатива при пенсиониране. Това доведе при някои от колегите, без оглед на здравословно състояние, възраст, възможност за комуникация с учениците и така нататък, да заемат учителското място, защото за никого не е тайна, че не просто и само учителското място. По принцип една заплата е много по-добра като социален статус икономически, отколкото една пенсия, каквато и да е тя. Така че много голяма част от колегите не от нежелание да се пенсионират, а чисто по икономически причини продължаваха да работят, защото работодателят нямаше право на инициатива за тяхното пенсиониране. Точно за това казах, че това до голяма степен ще е хигиенизиране на системата, защото както в образованието, така и във всяка една друга професия, има хора, които и на преклонна възраст са активни и физически, и емоционално, и интелектуално стоят добре. И в професията, и в комуникацията с колеги и с съответно зависими от тях хора. А в нашата професия, както и в другите, както казах, има и хора, които и на по 40, и на по 50 години вече са психически и физически амортизирани и просто не бива да остават в системата. Голяма част от българските учители биха могли да попаднат под прицела на директорите за принудително пенсиониране при навършена възраст и стаж. Това обаче не е лошо, субективизъм винаги има, но нормата определя правилата, смята Пенчева. Конкуренцията, която тази промяна ще създаде, е положителна според много от работодателите. В всяко едно решение на който и да е управленец, винаги има субективен елемент, но много е важно, когато има норма. Когато има норма, субективизм е сведен до минимум. Сега с тази промяна и възможността да имаме инициативата работодателите, сигурно ще има някой колега, който ни е по-симпатичен, имаме слабост към него и така нататък в качеството ни на ръководители, или пък се оказва, че ни е там учител, бивш или... Много, много могат да бъдат мотивите, но смятам, че този субективизъм ще бъде сведен до минимум, защото самата система няма да търпи такъв субективизъм. Само в Руската гимназия 6 преподаватели са пенсионирани преди началото на тази учебна година. На тяхно място започват млади специалисти. Принудително и трудно ли е било решението на директора? Точно при мен този процес мина изключително леко за мен. Може би не за системата Сол Максим Горки, но всички колеги, които имаха това право, се възползваха от него. Тези, които са за ранното пенсиониране, което е по параграф 5 на преходните и заключителни разпоредби на Кодекса за социално осигуряване, който касае конкретно педагозите. Тези, които имаха навършена възраст и осигурителен стаж. Така че аз съм един от щастливите работодатели, който няма с така негативна емоция да подаде предизвестие на колегата. Напротив, точно обратното, те ме предизвестяваха и излязоха от нашето училище, така че на техните работни места вече има нови хора, в това число и съвсем млади хора. Необходимо е младите специалисти да трупат опит още по време на образованието си, а не влизайки в училище, смята Мариана Пенчева.